Dai, dai, dai! Are mai sestră, trebuie mai sestră. Prași transfer să o avem, ești să o mă Ai da, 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 Haide, haide, haide! Ah, te nas, mă să că de mă. Bravo! Haide, Dani. Haide, Rane. Bravo! Dai, Marti! Dai, Marti! Dai, gas! Давай, давай!
Bravo, bravo. Hajde, napred, napred, evo. Nema ništa! Hajde, hajde, Davić se! Davaj! Bravo! Ajde, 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 ajde! Pritiskaj! Jedna, malko! E, sad baš ti je pa će stane, da? Malko! Najdje si otpad, pokojno je. Sada i! Kapitanče! Bravo! Idemo!
Дай му, дай му, дай му. Дай, дай, дай. Е, само да. Куда можеш на кое-то? Чешки курорт, так пана. Да, то есть ему под кошку. Айде, Соня, айде, учета! Айде, Соня! Браво, Габо! Айде, вие не чакате, бе! Не чакате! Айде, двама сте! Айде, Габо! Браво, Габо! Айде, взимай си, Ася! Взимай я! Взимай тя, бе! Браво, Марта! Дай! Идва, Идва, Кристиан, идва! Дай, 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 взимай! Идва! Ай, Марта, браво, бе! Тя в центъра, бе! Ай, беги, беги! Дани, стегли, Дани, стегли! Ще ги на сата! Браво, Дачи! Айде, Ран! Браво! Дай, ти си! Дай, Роби, ти си! Папо, си се! Дачи! Ай! Ай, дай, бе, този друг! Идва! Си, ти си! Пятна, червена пятна. Браво! Браво! Браво, Марти! Браво, Дани, почивай! Гледай, Брайан, Марто! Арам, че тази Соня, спокойно, айде! Айде, Марио, чета, айде, Соня! Айде, гайте! Айде, трябва! Айде, малко за желание, айде! Браво, Стан! Айде, момче! Айде, Габо! Айде, Габо! Айде, Габо! Айде, Габо! Thank you.
Ale obrne! Ivan! Ale učeta, ale Sovia! Ajde! Ajde, Pavlovi! Bravo! Ajde, ajde, ajde! Ajde! Bravo! Ne! Bravo! Prestaj! Spokoj se, Marki! Bravo, Marki! Spokojno, momčeta! Arestan, zvoj! Ajde, Sovi, ajde, momčeta! Краката им пречи. Да, краката им пречи. Давай! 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 Роби, ай, спокойно! Спокойно, момчета! Ай, успокойте се! Айде, Соби, айде, момчета, айде! Айде, бели, само белите! Айде, бели, приспете ги леко! Давай, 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 Момчета, репорсайте, момчета! Натискай! Добър ти, Мартин, да се успокоя, че не се получи! Спокойно! Всичко е точно! Спокойно е! Айде, Бели, айде, Соня, айде, момчета! Айде, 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 спирай се, спадай! Bravo! Ти си и двете връзки.
Uf, nu știu. Mine e Haide, Beli! Bravo, Sonia! Bravo! Hai, Beli! Bravo! Hai, Orane! Hai, Orane! Bravo! Haide, Sonia! Haide, Beli! Така, разиграйте ги, момчета, хайде! А така, хайде! Ja, pek. Kavi peš.
Asta, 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 Давай, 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 Смело, Фризи, смело! Бъркай, Давко! Ади, да, право! Браво на се! Айде, айде! Обръщайте, обръщайте! Близко до него, Роби! Ти си, Роби! Ай, Кабо! Дай, он я сам. Давай, давай! Смело! Браво, айде! Браво! Дай, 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 дай! Китей! Давай! Дай, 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 дай! Айде, айде, пускай! Браво, дай, да глеба! Дай, ма! Дай, бе! Браво, да бъде хубаво, да бъде хубаво, да бъде хубаво. Айде, момчета, айде, Соня, айде, нищо не старава, айде, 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 Бели! Айде, айде, Славия! Ти от Борис, не били Славия, не мой дете. По-добрите! Не се вразуме спокойно. Малко ги пият. Точно така. А, ние не е. Ама вие не бъде да спият. По-добри сме, не има какво. Е, по-добри сме. Векаме, аре, векаме! Ама има време, има време. Браво, бе! Браво, айде! Хари, гава! Хари, гава! Ай, тук няма никой! Дай, бе, тук наше! Дай, наше, набирай! Отзаве, Макси! Браво! Там! Арбе, дечка, бе! Иди! Браво, бе, даче! Давай, обърка, дай! Ива! Карайте от там, бе! Аре, Марти! Аре, първа, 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 би! Дай! Дай, Роби!
Bravo, Dače! Bravo, Dače! Dobro, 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 Dače!